В годината на Рождество Христово, 1377 година, се появява нова игра, наречена карти. Първите карти се пазят в Британския музей. Рисунките на картите показват живота в днешния свят. Авторът на тези карти все още е неизвестен. 22 карти са старшите аркани, 56 карти са малките, които съответстват на 4-те социални прослойки в средновековието. Мечовете са рицарите, чашите отговарят на духовността, монетите това са търговците, а желязото или тоягите това са селените. Отначало картите се наричали наиби. Картите Таро никога не са принадлежали към нито една религия. Картите Таро имат различни аспекти – астрологичен, медитативен, нумерологичен и алхимичен. През годините най-много се набляга на предсказването на бъдещето. Картите са общо 78 броя. Те имат голямо окултно значение и могат да се разглеждат като стадии на човешкото развитие. Картите развиват въображението и интуицията на хората, които се гледат. Ако искате да научите повече за картите Таро, абонирайте се за канала и ме последвайте.